Защо се провалят повечето хора? Защо не успяват в нищо? В основата на всичко това са съмнения. Единствено съмнение и страхове. Ако аз, докато записвам видео, направя лапсус или забележа, че нещо не съм казала както трябва и започна да изпитвам съмнение, да се върна ли назад, да го изреша ли, какво да направя, то тогава аз изпадам в големи съмнения и страхове дали това се е получило както трябва. Ако аз обаче съм убедена, ето така, в съвсем нормална обстановка ви говоря, и дори да направя лапсус, връщам ли се назад, презаписвам ли видеото или просто го пускам такова, каквото е естествено. Така и вие трябва да рискувате. Не трябва да се съмнявате в себе си, защото съмненията и страховете ще ви върнат назад. Това не е никакъв прогрес. Това е регрес. И вие не можете да използвате всичките си ресурси, защото съмненията и страховете ви парализират. Ако Исус не се беше повярвал, че може да ходи по вода, щеше ли да тръгне, кажете ми? Така и вие трябва да се вярвате. Вярвайте си във всичко, че можете, че успявате, че всичко ви е предоставено и вие имате такава възможност. Вие винаги имате избор и имайте смелост и увереност в себе си, за да правите стъпки, да действате и да постигате успехи. Аз съм Елвира Петрова, вашият холистичен терапевт и възстилател. До скоро!